Забелязвали ли сте стотици еднакви коментари под новините? Или някой в дискусията започва да провокира всички и отклонява темата? Вероятно сте се сблъскнали с ботове и тролове. Нека разберем кой е кой. Кои са ботове и троловете? Ботовете са фалшиви акаунти, които действат по команда, харесват, споделят, коментират. Целта им да създадат илюзия за масова подкрепа. Троловете са истински хора, понякога платени, най-често платени, които умишлено провокират, за да предизвикат конфликт. Защо ги използват? За да манипулират с общественото мнение. Преди изборите, например, започва да виждате мнения на народа, които повтарят едно и също. Пример от Молдова. През 2024 година, преди президентските избори, под публикациите на кандидатите се появиха стотици еднакви коментари. Acesta este adevărul președinte. Или различни други. Как да ги разпознаем? Първо, профил без снимка или с открамната снимка. Второ, нов акаунт. Трето, акаунт без приятели. Четвърто, постоянни провокации по тип "Вие всички сте глупави. Американците, Сорос, НАТО са виновни". Какво да правим? Не хранете троля. Не влизайте в спорове. Не харесвайте, не слагайте лайкове. Проверявайте фактите. Докладвайте фалшиви акаунти и блокирайте ги. Следвайте надежни източници. Проверете откъде идва информацията. Не бъдете марионетка в чужда игра.